През последните 5-6 години ми се струва, че Европа мина през един така доста нееднозначен процес на преосмисляне на европейския проект. Какво означава той, как изглежда, доколко трябва нациите да продължат да бъдат ангажирани с него. И наистина глобалната криза до голяма степен беше това, което провокира това преоценяване. Крайният политически резултат от този процес ми се струва, че изглежда по-скоро като препотвърждаване на ангажимента към развитието на европейската интеграция, но един малко по един по-различен начин от това, на което традиционно исторически бяхме свидетели. Една по-бавна интеграция, една интеграция, която повече се договаря с гражданите на отделните държави, опитва се по-скоро да решава техните проблеми, отколкото да се движи чрез осъществяването на някакви грандиозни политически идеи или дизайни. Така че от моя гледна точка така горе-долу ще изглежда Европейския съюз през идните няколко години. И разбира се, въпросът за мястото на България вътре в този процес е много важен. Струва ми се, че ние вече еднозначно излизаме от така първоначалния, бих казал, може би по-романтичен период на нашето членство. Разделяме се с част от илюзиите, свързани с това, че твърде лесно и твърде автоматично нещата от само себе си ще се променят само поради факта на нашето присъединяване към Съюза. И от моя гледна точка, едно от най-важните неща, които трябва да направим като общество и, разбира се, и като политическа система, е наистина да започнем по един нов начин да преосмислиме мястото си в Европейския съюз, същински да се ангажираме с европейските дебати, да намерим нашите позиции и място в тях, защото те все повече ще допринасят и за разрешаването на нашите собствени проблеми.